всички говорят за съзнанието. Съзнанието прави това, съзнанието онова. Но замислял ли си се какво всъщност е съзнанието? Много ще се радвам да ми споделиш своето значение в коментар. Аз самата прочетох какви ли не дефиниция за съзнание, но не успях да намеря научна такава, за да я споделя с теб. Вероятно, науката все още не може да даде точно определение за това, какво всъщност представлява съзнанието. Това, което ще чуеш в това видео, е сбор от различни гледни точки, които съм срещала и които ми резонират. Разбира се, започваме с тази на Башар. Накратко той казва, че съзнанието е това, от което всичко е създадено. Той казва, че всичко има съзнание и съзнанието е във всичко. Съзнанието има различни вариации на енергийни модели, създадени от и в самото съзнание. И съзнанието преживява себе си и играе със себе си от различни перспективи, чрез отражения. Накратко, всичко е съзнание. Само че не всяко съзнание е самоосъзнато. Т.е. не всяко съзнание има възприятие за себе си. Самоосъзнаването е продукт на фокусиране в точка, създадена от всичко, което е вътре в себе си. Например, всички предмети и символи около мен са отражения на моето съзнание. Те са отражения на мен самата. Те са мои творения, създадени от и в моето съзнание. И моето съзнание е тази самоосъзната фокус точка, отделила се от цялото, с цел индивидуално преживяване за и в себе си. Даже тялото ми е продукт на моето съзнание. То е негово продължение, изразено като кристализирала форма. Може да научиш повече за различните нива на съзнание в това мое видео. Отраженията около мен имат свое собствено съзнание, но нямат нужда да изразяват самоосъзнатост. Да, те са мои творения. Те са мои продължения, но аз не съм тяхно продължение. Например, знам от Башар, че камъните имат свое съзнание, но не са самоосъзнати. Т.е. те не се възприемат като камъни. Нямат възприятие за себе си по начина, по който аз и ти имаме. Получават усещане за себе си от отраженията около тях. С други думи, ако аз намеря и вдигна един камък и си кажа: това е камък от пирамидата в Гиза. Камъкът ще получи това отражение за себе си и чрез взаимодействието си с мен ще има възприятие за това, че в този момент е камък от пирамида. От всичко, което прочетох и чух, докато се подготвях за това видео, стигнах до тези изводи. Всичко, което наричаме реалност, е създадено и съставено от съзнание. Възприятието, познанието, мисленето, взаимодействието, самонаблюдението, биологията, общуването с природата – нищо от това не би било възможно без наличието на съзнание. Съзнанието е невидимо и въпреки, че не можем да го видим, то е това, което прави виждането възможно. Не можем да го чуем, но то прави чуването възможно. Не можем да го вкусим или помиришем, но то прави вкусването и помирисването възможно. Не можем да го пипнем, но то прави докосването възможно. Не можем да говорим с него, но то прави комуникацията възможна. Всичко около нас е съставено от съзнание и енергия. За много хора тези две неща са синоними. Доскоро и за мен бяха. Добре де, тогава каква е разликата между съзнание и енергия? Сигурно вече се чудиш. Аз мисля, че съзнанието е този разум,
без значение дали е в физическа форма или не, който обработва информацията около себе си. Съзнанието не е продукт на време и пространство. То е самата тъкан на творението, на която се случва цялото съществуване. Лично за мен съзнанието е самото съществуване. А енергията е този инструмент, с помощта на който съзнанието твори светове. Като гранчар, който създава съдове или фигури от глина. Разбираш ли? COVID преживяването ми даде възможност да преживея себе си като съзнание. Ако не си гледал подкаст епизодът, в който подробно разказвам за това, ще оставя линк в описанието под това видео. Накратко, тук ще споделя, че преди 1 година тази болест и ме посети. Имах много голямо съпротивление да си призная, че съм болна от нея и точно това отхвърляне усложни заболяването ми, защото повече от седмица отказвах да потърся помощ. През тази седмица бях с много висока температура, която не се повлияваше от нищо. Каквото и да пиех, не спадаше. Нямам почти никакъв спомен какво се е случвало с тялото ми през цялото това време. Нямах никакво усещане за него. Но в съзнанието си обиколих вселени. Затова смея да кажа, че голяма част от преживяването ми по това време беше извънтелесно. Нямах усещане за тялото си и въпреки това имах възможност да общувам с различни съзнания около себе си. И така, благодарение на COVID, аз успях да преживея какво означава да съм съзнание. Не загубих своята идентичност и в същото време усещането ми за мен самата беше различно. Дали пък така не изглежда смъртта? Знаеш кой си, нямаш ограниченията на тялото и в същото време си навсякъде. А ти имал ли си подобни преживявания? Ще се радвам да ми споделиш в коментар. И така, накратко. За мен съзнанието е наблюдателят на всички енергийни модели, вълни и частици. Без наблюдателят червеният цвят не е червен, защото само под погледа му той придобива смисъл. Квантовата физика доказа, че само под наблюдение енергийните вълни около нас се превръщат в частици. Същият този цвят ще се възприеме по съвсем различен начин от теб и от хората около теб. Вярвам, че съзнанието е играчът, който играе с енергията около себе си, като чрез и през нея твори различни светове, вселени и галактики. Чрез всяко ново преживяване и интегриране на различна гледна точка, нашето индивидуално съзнание се разширява, а по този начин помага на колективното съзнание да еволюира. И така цялото творение диша и преживява себе си чрез всеки един от нас, непрекъснато и до безкрай. Благодаря ти, че отдели от времето си, за да чуеш тази гледна точка. Оценявам дълбоко, че споделяш, харесваш и коментираш видеята ми. Това ми дава стимул да продължа да създавам нови. До скоро!